Къде се набутахме сега? Провалим сделката! Да се върнем и да го сдрусаме, да го подуем от бой. Стегни се и да бягаме от тук. Той е от материя, значи може да го дезинтегрираме, да го превърнем в плазма. Не, Тим, ще доставим стоката. На теб ти пука за това, нали? На теб не ти пука за нищо, освен за парите. Това е смъртта. Да изчезваме. Напразно се опитваш да избягаш. Няма да ни се размине. Ти го знаеш, нали? Да се върнем. Да се върнем? С какво ще се върнем? С оръдието, дето не работи? Знаеш ли, ти имаш специална дарба да се измушваш ловко от неприятности. Ама не можем да се борим срещу цяла крепост. Просто те е страх. Просто ме е страх ли? Ужасен съм. И ти също трябва да си ужасен. Ако продължават да върви след нас, ще им занесем и смъртта. Трябва да се отървем от него. Заради нея ли го правиш? Как можеш? Цял живот преследваме добрата сделка. Накрая откриваме... Ама защо си опъваш така? Все едно, че говоря на човек. Добре, Тим. Какво искаш да направя? Честно казано, ти си ми приятел и искам да ми вярваш. Стравата ще ме олекне, когато свърши това пътуване. Какво искаш да кажеш? Искам да кажа, че той наш товар ме разстройва. Трябва ни огнява мощ. Слушай, Байки, върти ми се в главата, че мога да стегна астероидното оръдие. Порано хич не беше такъв. На тебе, майче, много неща ти се въртят в главата. Здравата ще ме олекне, когато свърши това пътуване.